Я мускул. Това значи за какво е? За да може ето така. О! И като прави компютър, като го движиш, да не ти размаза филмците, да има стабилизатор. Примерно като снимаш концерт, не седиш на едно место, ми ходиш из концерта, нали снимаш публиката, снимаш бебета. А, така. Бебе! Ето, сега ще видиш дали няма. Чакай да снимам горе. Камера! А, така.